Шести фотографски салон ще се проведе в Казанлък. Негов организатор е Музеят на фотографията и съвременните визуални изкуства. В него могат да вземат участие любители и професионалисти фотографи от Казанлък и населените места в общината. Автори, родени, учили или работили в Казанлък, но живеещи в други населени места, могат също да участват. Няма ограничения във възрастта. Салонът не е тематичен и може да участвате с творби на избрана от вас тема. Шести салон на казанлъшките фотографии също е с конкурсен характер. Фотографиите могат да бъдат цветни, монохромни или черно-бели. Всеки автор има право да участва с до 3 дигитални файла. Журито преценява кои и колко творби ще влезнат в финалната селекция. Решението на журито е окончателно и не подлежи на коментар. До приключване на оценяването авторите остават анонимни. Творбите, включени в изложбата, остават във фонда на Музея на фотографията в Казанлък. Салонът ще бъде открит на 14 декември 2023 година от 17.30 часа в залата за временни изложби на музея. Творби, не съответстващи на поставените изисквания, както и с антидържавно, расистско, порнографско или подтикващо към насилие изображение, няма да бъдат допускани до журиране.